Иска да си направи едно стори, момчето. Излиза на ринга и всичко живо нога отбива. Йосипанов е човека, носи брато тежката битва. Дай му дай, излиза на ринга и всичките ги нога отбива. Той е човека, Йосипанов, Яша шампионе, дай. Йоси, Йоси, Йоси. Десет, десет. Айде, брати, настъпи коригата. Соло. И така, от Спас Белия за Методи шампиона и за Йосиф шампиона. Световният шампион излиза на ринга, всичко живо нога отирва. Той е човека, Йосипанов, брате, валеле. Излиза на ринга, всичко живо нога отирва. Той е човека, Йосипанов. Палатоте, сар и лопир. Соло. И така, Бъба казва на 29-ти, всички си знаят работата. Нека подкрепим нашия кмет. Браво, браво! И така шоуто започва. Поздрави за своя брат, за Гого, за шампиона и за най-добрите комарджи, най-силните. О! Къде са ви парите? Папашиките. Я дай ги. Сола. Поздрави за своя брат, за Тони, за най-добрия комарджия. Влиза в казино, малеле, излиза без пари, далеле. Влиза в казино, малеле, нади пари, малеле. Ах, черната ме излага.